Още една важна тема за предаването ни, която намира своето продължение, след като в понеделник с Николай Абрашев, областния управител на Плевен, коментирахме ситуацията с управлението на водите и режима на водата в някои населени места в областта. Сега министрите на регионалното развитие и на околната среда и водите ще се срещнат именно с областния управител на Плевен, както и с кмета на града, за да бъде обсъдена кризисната ситуация с водата. Плевен и съседни населени места, знаете, са на воден режим, след като част от кладенците, които осигуряват вода за града, да пресъхват. От българския ВиК холдинг обясниха, че първата крачка за справяне с проблема, който продължава от години, е подмяна на тръбите за оросяване на помпена станция Биволаре, както и изграждане на язовир Черни 8. Българският ВиК холдинг е осигурил средства за усъвременяване на помпената станция Биволаре, но това е само част от решението на проблема с водата в Плевен. Засушаването там е много, много критично. Основно решение там е изграждането на язовир Черни 8, за който МРРБ размрази този проект като важен. Идеята за изграждане на язовира е от 1986 година, но 4 години след началото на проекта той е спрян заради протести на местните жители. Друг сериозен проблем, който допринася за безводието в Плевенско и Ловешко, са сериозните загуби по тръбите. Средно за страната 60% от питейната вода се губи. Апелираме и към общините да се възползват от ресурса, който може да се ползва през общинската програма на държавния бюджет, и те като собственик на актива, разбира се, да се възползват от този бърз начин МРРБ да им осигурява ресурс. Пред критична ситуация е и Южното Черноморие заради пълните на около една пета язовири Камчия и Ясна Поляна. Там също е разработена програма за справяне с кризата. Първият етап предвижда водоснабдяване на Варна вместо от язовир Камчия от Девненските извори. Тези проекти вече имаме на финалната права сме. Имаме дори остойностяване, което е в рамките на около 50 милиона. Срокът за изпълнение е 2 години, като средствата ще се търсят от различни източници. Това е една част от решението. С Черноморието реално Ясна Поляна е по-големия проблем. Възможно и присъединяването на язовирите Порой и Ахелой за водоснабдяване на района, но това ще отнеме време заради отчуждителни процедури. Те са на един различен етап всеки един от тях, тъй като там се и реконструират съоръжения по язовирите. Министерството на околната среда и водите е институцията, която одобрява използването на водните количества. На първо място се осигурява вода за питейни нужди, а едва след това за рехабилитация, за поливане, за енергетика. И разбира се, много разчитаме на Министерството на околната среда и водите, които са всъщност органът, който управлява водите, да спазва приоритетите, заложени в закона за водите. По данни на ековедомството, в момента язовирите за напояване са пълни на 1/3. За да няма стрес в водоползвателите, първо преди поливния сезон провеждахме нееднократни срещи с самите земеделски производители. В момента се напояват около 300 000 декара у нас. Очаква се обаче с засушаването, търсенето на вода да става все по-голямо. Преди началото на поливен сезон общо взето не успяхме да обслужим единствено 20 000 декара с ориз, но самите производители бяха предупредени, че просто да не засяват ориз, защото ориз е култура, която изисква изключително много вода. От напоителни системи са започнали сериозна инвестиционна програма, финансирана с европейски средства, с която се надяват площите, които могат да се напояват, да се увеличат с 200 000 декара. Проектите подобряват и ефективността. Има реализирана икономия на вода, тъй като с дори по-малки водни количества спрямо миналата година, да речем, сме обслужили около 40 000 декара повече. Дружеството се надява и валежите през зимата да успеят да осигурят количества вода за следващия поливен сезон.